Това видео достига безплатно до вас благодарение на нашата общност от дарители. Включи се и ти в Patreon. Възцаряването на мира между България и Византия към 904 година се оказва изключително ползотворно за княз Симеон. Той използва затишието по границите, за да задълбочи заниманията си с издигането на столицата Преслав, развитието на книжнината и укрепването на военната мощ. В същото време империята е съпътствана от редица затруднения, както във вътрешен, така и във външен план. Противоречив, но безспорно даровит владетел, Лъв VI постига огромни успехи в законодателната дейност, свързани с кодифицирането на византийското право, но за сметка на това търпи поражения по бойните полета. Именно тогава арабите окончателно овладяват Сицилия, а за кратко превземат и разграбват втория по значение град в империята – Солун. През 907 и 911 година към Константинопол пък настъпват русите. По-проблематични обаче се оказват решенията на императора в личния му живот. Съпътстван от нещастието неговите първи две съпруги да починат преди да го дарят с наследник, той е принуден да сключи трети брак. Според тогавашните норми в източната църква, действието му е недопустимо, тъй като третият брак е строго забранен, а дори вторият бива допускан само в редки случаи. За ромеите, които възприемат фигурата на императора като олицетворение на християнското благочестие, с действията си Лъв VI извършва непростим грях, но същинският скандал предстои. Година по-късно и третата императорска съпруга умира, а в желанието да се здобие с наследник, Лъв VI влиза в любовни отношения с Зоя, Карбонопсина. През 905 година, в крайна сметка, тя му ражда син, наречен Константин. Детето е кръстено от патриарх Николай Мистик с условието императорът да се раздели с любовницата си. Той обаче изменя нададената дума и зад гърба на патриарха сключва брак с нея. Разгневен от подобно своеволие, Николай Мистик налага на Лъв VI най-тежкото възможно наказание – епитимия, с което му отказва достъп до църковните тайнства и процесии. Но императорът няма намерение да отстъпва. През 907 година той отстранява от патриаршеския престол Николай Мистик и търси признание на четвъртия си брак от папата. Сблъсъкът между двете институции, чието единство е основният крепител на Византия, не се разминава без последици и още по-сериозно настройва ромеите против Лъв VI. Стига се до няколко неуспешни опита за свалянето му с преврат, а мнозина изразяват съмнение в легитимността на Константин VII. В подобна ситуация на нестабилност, през 912 година Лъв VI умира и на власт като настойник на малолетния му син идва неговият брат Александър. Той е описван от съвременниците си като изключително неподходящ за императорската власт. Обвиняван е във всевъзможни грехове, като нехайство към задълженията си, ленивост и дори почит към езически култове. На този фон изглежда не му липсва амбиция, тъй като се споменава, че крои планове еднолично да заграби властта и дори да скупи племенника си Константин VII, превръщайки го в негоден да управлява. Малко след като Александър се възкачва на престола, в духа на тогавашните междудържавни отношения, Симеон провожда пратеници в Константинопол, за да получи потвърждение на установените мирни отношения. Вместо да ги приеме подобаващо, както би могло да се очаква, императорът обаче ги отпраща по най-позорен начин и отправя открити заплахи към българския владетел. Действията му не са просто удар върху авторитета на Симеон, но на практика означават нарушаване на мира. Така за княза не остава друго, освен отново да грабне оръжието. Правя това съвсем кратко прекъсване на иначе завладяващия исторически разказ, за да се обърна към вас от името на екипа на Българска история. Вярвам, че щом сте стигнали до този момент, сте съпричастни с мисията ни да разказваме за родното минало по един достъпен и лесен за усвояване начин, като се стремим винаги това да бъде и на световно ниво. Ако смятате, че това, което правим, е необходимо, може да ни подкрепите в Patreon. А ето и малко повече подробности как тези видеа стават факт. Публикуването на ежемесечно съдържание в канала ни е работа, в която са впрегнати усилията на много хора. Сценарист, редактор, аниматор, монтажист, диктор.
Техният труд само за едно публикувано видео се равнява на над 300 часа. Така, например, за създаването на 20-минутна анимация е нужна направата на десетки карти на Европа и Балканите от различни периоди, множество портрети на исторически личности, подробен анализ на извори и планове за военни действия, сцени и икони, а сумарният обем в различните композиции може да набъбне до няколко стотин слоя. В много от епизодите ни също така включваме сцени и възстановки на ключови моменти. Освен визуално, екипът ни старае всяко видео да бъде добре озвучено, което изисква миксирането на подходяща музика, звуци и ефекти. Вашата подкрепа в Patreon ще ни позволи да ви предоставим още по-качествен продукт, който да достига до стотици хиляди българи както у нас, така и в чужбина. Повече информация ще откриете в описанието под видеото, а сега спокойно може да се върнем към историческия разказ, така че ви пожелавам приятно гледане. Намеренията му да потегли срещу Византия бързо стават известни и обръщайки се към неговото милосърдие, Николай Мистик прави неуспешен опит да го разубеди. Настъпилата скоро смърт на Александър също не отказва Симеон. И през месец август 913 година той разграбва околностите на Константинопол, разполага войската си в близост до града и нарежда около него да се изкопае ров. По този начин князът поставя под напрежение регентския съвет на 8-годишния Константин VII, начало с Николай Мистик, и от положението на силата изявява желание за преговори. Патриархът с радост приема подадената ръка и след обсъждания е договорено сключването на траен мир, скрепен с брак между малолетния император и дъщеря на Симеон. Огромният успех за българския владетел се крие не просто в подготвеното сродяване, което е често казвана на малцина, но и в обстоятелството, че то би му предоставило титлата Василеопатор, а с нея и огромно влияние над управлението в Константинопол. Но това не е всичко. Във Влахернския дворец е извършена необичайна церемония, представена ни от византийските автори съвсем оскъдно. За нея продължителят на Теофан пише: Патриархът прочее, след като прочел молитва, поставил на главата му, на Симеон, както казват, вместо корона, собствения си епириптарий. Извършеното от Николай Мистик и до днес разделя научната общност. Някои го тълкуват като коронация за цар, виждайки умишлено омаловажаване в писанията на византийците, с което да се прикрие същината на случилото се, докато според други става въпрос за благословия към владетеля. Известно е, че към този момент Симеон, наследил от баща си титлата княз, вече изявява желание към почитането си като цар, т.е. император. Според разбиранията на Византия обаче, император може да бъде само този на румеите, а подобна титла е призната на Карл Велики с големи условности и то единствено като император на франките. В този ред на мисли би било изключително необичайно Симеон да е коронован за цар. Още повече, че в свое писмо по-рано патриархът пише, че подобна титла няма нищо общо с неговия български род. Но независимо дали през 913 година получава нужното признание, Симеон действително започва да се нарича цар, което е засвидетелствано в неговите печати от периода. По всичко изглежда, че мирът от 913 година удовлетворява в пълна степен българи и румеи, но поредната промяна на властта във Византия и този път става причина за възобновяването на войната. Николай Мистик е принуден да се оттегли от регентството, а на негово място се възкачва императрицата майка Зоя. Първият й ход е да се откаже от поетите ангажименти и на практика да хвърли двете държави в нов конфликт. Симеон отговаря с нахлуване на византийска земя, разграбвайки голяма част от Тракия, като през 914 година успява да превземе важния Адрианопол. Вместо да се опита директно да му се противопостави, Зоя се заема с подготовката на мащабен военен поход, с който не просто да възпре Симеон, а веднъж завинаги да унищожи българската държава. За да се освободи заетата в битки с арабите войска, Византия сключва мирен договор с тях. Наред с това е направен опит да бъде съставена силна антибългарска коалиция, като за целта се водят преговори с сърби, маджари и печенеги. В критичната за страната ситуация Симеон не само, че продължава с нахлуванията си във византийските предели, но и се показва като умел дипломат. От свои доверени хора той разбира за мащабната подготовка и успява да неутрализира опитите на Византия за привличане на маджарите,
оставяйки я единствено с подкрепа от страна на сърбите и на малка част от печенегите. През 917 година византийското приготовление е завършено. От всички краища на империята е събрана огромна войска, поставена под командването на изтъкнатия военачалник Лъв Фока, подпомаган от най-видните представители на румейската аристокрация. За решимостта на участниците в нея свидетелства обстоятелството, че преди да потеглят, всичките дават тържествен обет, че ще оставят костите си в България, но ще победят. В своя поход византийците се придвижват към българските земи по суша и по море. Предвижда се флота да прехвърли печенегите в българския Тил, докато останалата част от войската се придвижи към столицата Преслав, край Черно море. Въпреки огромната вражеска численост, Симеон не смята да чака нападението зад стените на града, нито пък да устройва засада. Вместо това, на 20 август 917 година, той приема сражение в откритото поле край река Ахелой. В началото на битката по всичко личи, че византийците надделяват. Българите отстъпват организирано, докато Симеон, който наблюдава ставащото от близка височина, лично не се хвърля в боя. Макар конят му да е убит, той се качва на нов, а със смелите си действия вдъхновява българите. Поведени от своя цар, те пробиват византийските редици, сред които настъпва смут, прераснал във всеобщо бягство. Победата за Симеон е пълна. Огромна част от румеите са посечени и малцина успяват да се спасят, достигайки Месемврия. Царят използва успеха и нахлува на византийска земя, като при Катасирти се разиграва нова битка. В нея, според някои, българите нанасят поражение на водените от Лъв Фока мъже, докато според други, румеите ги възпират въпреки понесените загуби. За Византия равносметката от 917 година е катастрофална. При Ахелой тя преживява една от най-големите загуби в цялата си история, а стратегическата инициатива окончателно преминава в ръцете на Симеон. Това му дава възможност да насочи поглед към сърбите, които в навечерието на битката изявяват симпатии към Византия. За да ги откъсна от влиянието на империята, още през 917 година Симеон изпраща срещу тях войска начело с Кафхан, Теодор и Мармайс. Те залавят сръбския княз Петър Гойникович и поставят на негово място братовчет му Павел Бранович. Подсигурен от към своя Тил, Симеон си поставя за цел да доведе войната с Византия до край и да се издигне като цар на българи и румеи. Неговото мащабно настъпление на Балканите най-общо следва три направления. На югозапад към Драч и Адриатическото крайбрежие, към Елада и Тесалия и към околностите на Константинопол. Така още през 918 година, без да среща сериозна съпротива, войската му достига до вътрешността на Елада и разрушава град Тива. През 919 година ситуацията във Византия коренно се променя, а с това се изменят и позициите в конфликта. Друнгарият на флота, Роман Лакапин, отстранява Зоя от регентството и сам поема властта. Макар да се обявява в защита на Константин VII, той умело изолира от управлението както него, така и останалите си политически противници. Следващите му стъпки досущ наподобяват замисленото от Симеон по-рано. През 919 година той омъжва дъщеря си Елена за Константин VII, придобивайки по този начин титлата Василеопатор. Тя му позволява на 24 септември 920 година да бъде провъзгласен за кесар, а в последствие за съимператор и император. През 920 година, докато издигането му е в ход, Симеон достига с войската си до Лампсак. Не са в състояние да го трогнат нито непрестанните призиви на Николай Мистик за мир, нито пък изказаното в последствие предложение за сродяване с Роман Лакапин. Нещо повече, Симеон обявява Лакапин за узурпатор и заявява, че сам той трябва да бъде прият от румеите като император. През следващите години, в писмената си кореспонденция с Византия, царят дълго време не се обръща към Роман Лакапин, а изпраща посланията си към Сената, с което цели ясно да покаже неговата липса на легитимност. За нещастие на Симеон, макар и необразован,
Роман Лакапин се оказва изключително способен владетел. Той бързо се разправя с всичките си противници и стабилизира империята, но за сметка на това е безсилен на бойното поле срещу българите. Всеки опит на румеите за противопоставяне на царя завършва с нова катастрофа, като през 921 година Симеон нахлува по посока на Катасирти, разбива византийците при Пиги и опожарява намиращите се там дворци и целия Стенон. Утвърждаването на Роман Лакапин в Константинопол позволява на Византия да се активизира и на дипломатическата сцена. Империята прави опит да възстанови влиянието си над сърбите, като за целта през 921 година насочва срещу верния на България Павел Бранович Захарий. Той обаче бива победен, а в последствие е изпратен в Преслав. Но с това опитите на империята не секват. След като не успяват със сила, с щедри дарове те привличат самия Павел Бранович. Реакцията на Симеон не закъснява и той насочва срещу княза не кой да е, а доведения по-рано при него Захарий. С помощта на българската войска той надделява над Павел Бранович, с което византийското влияние над Сърбия отново е премахнато. В същото време, през 922 година, царят за пореден път опожарява околностите на Константинопол и град Виза. Безпомощната империя напразно се опитва да организира нова мащабна коалиция за разправа с българите, а след като и този план се проваля, дори се принуждава да търси съдействието на папата като посредник за постигането на мир. Нищо от това обаче не е в състояние да отклони Симеон от заетата позиция. Той продължава да смята себе си за единственият легитимен цар на румеите и желая свалянето на самозванеца Роман Лакапин. Решимостта му ясно се вижда в продължителната кореспонденция с Николай Мистик. За съжаление, писмата на Симеон не са запазени, но от съхранените отговори на патриарха ясно разбираме неговите намерения. Той заявява на царя следното. Ако ли пък веднъж сърцето ти е обзето от мисълта да седнеш на престола на румейското царство и си сметнал, че си получил, не знае откъде, уверение, че това е богоугодно, понеже той знае и желая да докара делото до края, то не мисли, че с войни и убийства ще достигнеш желанието си, защото това, което е определено от Бога, не е възможно да не се осъществи. В други пасажи от кореспонденцията намираме още по-ясна представа за замислите на Симеон. От тях разбираме, че царят оправдава военните действия със своето желание да постави под властта си Византия, с което да установи дълбок и траен мир, като е категоричен, че Бог желае българите да властват над румеите. Стабилната власт на Роман Лакапин и твърдото упорство на византийците да приемат доброволно Симеон като свой владетел насочват царя към извода, че единствената му възможност е със сила да превземе Константинопол. Като отличен стратег, той по-добре от всеки знае, че градът може да бъде овладян единствено при атака както по суша, така и по море. Поради тази причина, към 923-924 година са потърсени връзки с арабите, които да подсигурят нужния флот. На първо време преговори са водени с представителя на фатимидите, халиф Убайдалах Ал-Махди, властващ тогава над областта наречена Ифрикия, намираща се в днешен Тунис, западна Либия и източен Алжир. Между двете страни се стига до разбирателство, като е договорено след превземането на Константинопол, арабите да задържат плячката, а самият град да остане в български ръце. За нещастие на Симеон, по време на обратния път, българските и арабските представители са задържани при Калабрия и изпратени на Роман Лакапин. Императорът взима нужните мерки и с богати дарове разколебава арабите от договорения съюз. Въпреки това, съвсем скоро царят прави нов опит да получи подкрепа от арабски флот. Този път контактът е установен с емира на Тарс, Тамал ат-Дулафи, който акостира в Мраморно море при една от военните си експедиции срещу империята. За по-задълбочени обсъждания, български пратеници отплават с арабски кораби към Тарс, но и този път до окончателно разбирателство не се стига. Неуспехът в преговорите с арабите е съпътстван от нов обрат във вече усложнените отношения с сърбите.
Византия успява да привлече на своя страна поставения от българите за княз Захарий. За да го свали от власт, през 923 година Симеон изпраща срещу него войска начело с Кафхан Теодор и Мармайс. За разлика от предходните пъти, сега те попадат в засада и са убити, а главите им изпратени в Константинопол. Въпросните събития налагат по-решителна българска намеса, като за да се подготви за нея, Симеон решава да се подсигури откъм империята. За целта, през септември 924 година царят се отправя към Константинопол. След кратки преговори, в които дава надежда на византийците за сключване на мир, е договорена лична среща между него и Роман Лакапин. В тези времена подобни събития са изключителна рядкост, поради което случилото се е детайлно описано от византийските автори. На 9 септември, на специално приготвена платформа край морския бряг, двамата владетели се изправят лице в лице. Симеон отново не отстъпва от твърдата си позиция и вместо да засвидетелства очакваната почет към императора, нарежда на бляскаво въоръжената си свита да го акламира на гръцки език като Василевс, т.е. цар на румеите. От стените на Константинопол местните с интерес наблюдават ставащото, като в един момент забелязват как над владетелите прелитат два орела и се разделят. Това е прието като лоша поличба за мира. И действително се оказва точен знак, тъй като освен да изнесат речи пред насъбралото се множество, Роман Лакапин и Симеон така и не стигат до разбирателство. Още в края на същата 924 година приготовленията за нападение срещу сърбите са завършени и срещу тях е изпратена силна войска. При вида й, без надежда за успех, Захарий бяга при съседните хървати. Под предлог на престола да бъде поставен Чеслав, сръбските първенци са привикани, уковани и изпратени в България. Подобна съдба сполетява и огромна част от обикновения народ. Така на практика, сръбските земи са превзети и стават част от територията на царството. Последните години от управлението на Симеон преминават в размяната на многобройни писма с Роман Лакапин и Николай Мистик. От тях научаваме, че макар да не се отказва от амбициозните си цели, царят все по-ясно мисли за оформянето на бъдещия мир и определянето на границата между двете държави. Желанието му империята да отстъпи целия Запад, т.е. балканските си владения и самия Константинопол, обаче се явяват неприемливи. Това кара Симеон типично в своя самоуверен стил да се подиграе с императора, като заяви, че както румеите вече са се примирили българите да владеят техни стари територии, така с времето ще свикнат и с новите, които предстои да им отстъпят, понеже онова, което е станало навик, е твърде лесно поносимо. На друго място пък посочва, че Византия трябва да предостави още от земите си на българите от християнско благочестие и смирение, като изпълни казаното в Евангелието. Ако някой ти вземе дрехата, дай му ризата си. Естествено, подобно поведение на Симеон води до остър и твърд отговор от страна на Роман Лакапин. Той се опитва да му докаже, че няма да постигне нищо с силата на оръжието, тъй като не разполага с достатъчен ресурс да задържи всички завладени територии и крепости. В същото време се стреми да го уязви най-вече по отношение на възприятата от него титла, като заявява: «И тъй, ако желаеш да се наричаш цар на румеите, нищо не те бърка да се провъзгласиш, ако искаш, и за господар на цялата земя, от която ти не притежаваш ни най-малка част за поселване, ако и много да си въобразяваш. Ако искаш, наричай се и Амерун, халиф на сарацините, арабите, за да станеш по-страшен за тези, които слушат». Но докато се опитва да заплашва българите и прави опити да внуши, че Симеон е недолюбван като войнолюбец в собствената си страна, в думите на Роман Лакапин се прокрадва нещо ново. Това е намекът, че макар да няма право по наследство, то Симеон може да бъде признат за цар на българите, заявявайки в кореспонденцията им: «Ние писахме не за това изобщо да не се наричаш цар, а за това, че се пишеш цар на румеите». Откъслечни сведения от последните години на Симеон дават информация за засилени контакти с Рим.
Някои предполагат, че той се надява да получи признание на царската си титла от папата, но без сигурна информация за конкретните събития, трудно би могло да се твърди дали са водени подобни преговори и стигнало ли се до разбирателство между двете страни. Последната Симеонова война е в необичайно направление. Тя се води през 926 или 927 година срещу хърватите и завършва с неуспех. Причината за нападението на техните земи е неясна, като според някои те са привлечени в съюз срещу България от византийците, докато според други става дума за поход в преследване на бягащите на територията им сърби. При всяко положение, няколко факта правят впечатление. На първо място стои необичайната посока на придвижване на българите – през труднодостъпните планини на Босна, а на второ – това, че са водени не от царя, кафхана или друг командващ от първостепенен ранг, а от Багатур, което говори, че става дума за една не особено голяма войска. Известно е, че конфликтът е прекратен с посредничеството на папата, като за съдействие към него се обръщат самите хървати поради опасенията си от по-сериозно българско нахлуване. Симеон среща смъртта си на 27 май 927 година. Той си отива от този свят, държащ до последно на своята мечта за поставянето на Константинопол и румеите под властта на българите. Царят оставя на наследниците си една могъща държава, с граници разпростиращи се над почти целите Балкани, които обаче не са потвърдени с мирен договор и тепърва следва да се начертават. Голяма част от плодовете на неговите военни успехи са обрани от неговия син Петър. Той се превръща и в първия официално признат от Византия български цар. Парадоксално, на фона на огромните му постижения не липсват и критици на Симеон. Царят бива упрекван в крайна амбициозност, която довежда до редица военни конфликти, изтощили според някои страната. Подобни коментари не се съобразяват с обстоятелството, че най-тежките за България сблъсъци с Византия от 894, 896 и 917 година далеч не се случват по вина на Симеон. Нещо, което дори най-строгият му съдник за проливането на християнска кръв, Николай Мистик, признава. Аз зная, че ти снемаш от себе си вината и казваш, че други са турили началото на тези толкова големи бедствия. Ти казваш истината и ние признаваме, че безумието на ония хора, регентството и Зоя, които бяха подбудени към това по внушение на дявола, даде повод за война. И до днес за учените остава непосилна задачата да определят с абсолютна точност каква е била крайната цел в политическата линия на Симеон. За някои той е съблазнен от славата на Константинопол и това го подтиква към желанието да покори града. Според други иска да стане император на Византия, докато трети смятат, че желая да създаде изцяло нова българо-византийска империя. Което и от изброените да е най-точно, то величието на Симеон не бива да се оспорва. Макар той да не успява в пълна степен да изпълни замислите си, със своите действия за векове напред оформя българската държавна идеология. След него всички владетели на страната ще притежават или ще се стремят към царската титла, равна по ранг на императорската. Така до самия край на средновековна България тя ще е приемана като една от най-високопоставените страни в тогавашния християнски свят, наричана от българите царство, а от народите на Запад империя.